Добре дошли в Тройка по никое време, подкаст на Милена, Кирил и Тодор от сутрешното шоу на Радио Витоша Тройка на разсънване. Събираме се по конкретна тема. Естествено, че романтиката започва с малка спретната каштурка с две липи отпред. Това обаче към днешна дата струва доста по-скъпо. Колко струва да имаш дом сега и късно ли е да го направим вече? Поканили сме си специалиста на гости. Естествено, той ще ни продаде само скъпите имоти, но ние ще го попитаме и за по-изгодните. Светозар Фъчеджиев, добре дошъл. Добре, заварили. Много се радвам, че съм тук. Радваме се. Сбъдната детска мечта. Не детска. Да, само те двамата, може би, ще да кажа. Не детска. И какво ни е млади момчета? Да, се бяха само те двама. Добре, страхотно. За предамата да кажеш, че ми е дете, да го приеме погрешно. Не, то си личи. Някак да го извек. Като говорихме за тройка на разсъмване за радиопредаването и си говорихме преди години, всеки път, когато имаме рожден ден, и си казваме, може би тази година е добре да не правим вече фотосесия или добре да оставим черно-бели снимки. Супер, да подсетим сега за всички, които ни гледат, че може да се абонирате, не забравяйте, ако искате да видите как следите от времето, оставят отпечатък върху нас, като върху една стара сграда. Може да го направите през YouTube канала ни, сайта ни radiovitosha.com, NovaPlay, VBox 7, Spotify да ни слушате за по-сигурно, а също и през EON. И цените на недвижимите имоти, клишетата са ясни. Обаче, ако преди няколко години съм си купила къща, както и направих, а сега цените вече са други, естествено тя е реновирана и ще струва по-скъпо, късно ли е човек да се вкара в разумни граници? Зависи какво определяме като разумни граници. Спрямо заплата и доходи. В нашия бизнес много често казваме, че най-правилното време човек да си купи имота сега. Аз не съм икономист и не бих искал да изказвам твърде много информация за моите прогнози, но това, в което аз вярвам, е, че нас ни очаква едно плавно покачване на цените, което в следващите 5 до 10 години няма да спре. Защо мисля така? На първо място, защото съм се огледал какво се случва в Европа. И ние сме от европейските столици с най-ниски цени на недвижимите имоти. Скоро влизаме в еврозоната. Това е един от факторите, който със сигурност ще повиши още цените. Все още хората, които работят една стандартна работа на добра работна заплата, не говорим за минималната в никакъв случай, спокойно могат да си закупят недвижим имот. Така че не е късно. Това нещо го слушам от както съществува тройката, даже и от по-отрано, че цените непрекъснато плавно ще се покачват. Независимо, че преживяхме и няколко скока. 2003-та, мисля, че имаше един такъв огромен 2007-та. А сега съм бил в училище. Така. Да. В петък тайно ли ни слушаш? Такъв смисъл, защо и до ден днешен, нали, масовата психология е такава, че това е най-трайната инвестиция, най-сигурната. Освен така ли е наистина? Да. Ами аз ще кажа първо, защото София е единственият град в България, който не е с намаляващо население, като изключим последната година, която е парадокс. И един град, който постоянно се увеличава като население, нормално да се очаква плавно да се повишават цените. Ако погледнем, нали, при съседите как играе мечката, ще разберем, че по същия начин ще танцува и тук. Една Гърция, тя е като погледнеш Солун и Атина. Това е. Да. Това са градове, които растат, всички от околните градове отиват да живеят там. И след като има търсене, хората, нали, имота е от първа необходимост. Хората трябва да живеят някъде и следователно ще дигат цените. Също се случва и в Румъния. Румъния е един Букурещ и нищо повече. И там наблюдаваме това, което сега се случва. Може би това е логиката всъщност, защото да, от една страна, къде отиват хората, за да си търсят работа. Другото нещо, което е, тъй като гаджето ми работи в строителна сфера, и аз като видя каква е актуализацията на поредните оферти, които са свързани с материалите и колко ти струва инвестицията за това вече, там арматура, бетон и всичко останало, след като това поскъпва, абсолютно то и цената на труда не е само суровината. Да. Да. Идеята ми беше в какво точно си заслужава да инвестираш, защото си говорим по принцип за недвижими имоти, нали? Но ако си инвестирал в панелен апартамент, това изгодно ли е на практика? Търсенето в днешно време е по-различно. Само от строителни войски, ако са, нали? Да, да, аз не бил строителни войски, между това. Супер зле беше. Ти си бил супер зле. На точката. Да. И на ранна точката, но знам как изглежда. Повиши ли са с изискванията на потребителите? Ще го кажа последния начин. Основна движеща сила, поне според моите разбирания на пазара, е нуждата на човек да апгрейдва неговия стандарт на живот, да търси нещо по-добро.
панелния апартамент като покупка, той е апгрейд на начин на живот на страшно много хора. Един човек, който живее под найем, да речем, от 10 години, вече е дошъл на етапа да има спестени пари и да изплаща заем вместо найем. Всички в България имат за него спестени да си пари, купи да, панелен е. Апартамент, ако може да си го позволи, е много по-добрия вариант, отколкото да живее под найем. Дори панелния апартамент да. Му се дигна стойността страшно много в година. Аз говорил ли да си питам... с хора да, в тази сфера, строителни толкова, да. Инженери, техници, качеството на тези сгради, сега за да се лансират новите... Всичките твърдят, че са много по-здрави от новите. Днес четах точно една статия, колко живот има всъщност, защото предвиденият живот за панелни апартамент е 50 години. В България масово вече са над 50 години. И тук идеята беше, че се установило, че в Германия за да се бутнат и се построят на ново е страшно много пари. Да, да, то бутането на една сграда е изключително скъпо. София е пълна с такива сгради. Да. Не се намира кой да ги бутне, че да построи нещо. Точно. И начина по който ти да съобщиш на всичките 200 човека, извиняйте, ма трябва да се изнесете прино за 6 месеца и след това кой ще го плати. Но идеята е, едно време, аз като си купувах апартамент преди 10 години, беше банките казваха, а за панели не даваме много пари. Сега в момента променили се нещо. Ама това е, защото банките са в тайна мафия с вас, брокерите на недвижими имоти, и тогава трябваше да се продадат на бързо построените, някои качествено, някои не до там нови. Е, не гадните сгради. В Лозенец, говорим по аз съм на мнение, че за всеки влак си има пътници. Аз купувам панели абсолютно всяка година. Всяка година купувам панели. И хората, които ще купат панели, те са напълно наясно, че живота на панела в един момент ще изтече. Никой не може да каже точно кога ще да речем, че хората в строителния бизнес, те прогнозират още 50 години съвсем спокойно, че могат да им удължат живота. Аз мога да кажа как се прави сондаж. Просто питаш майка си, баща си, познати хора, които са живи свидетели на това панелно строителство и винаги се намира някой, който да е в течение точно този блок. От кого е строен, дали как е строен, е строен по-добре, за разлика от съседния ма факт. Аз съм ги виждал те съседните, големи мърлюци бяха. Обикновено. А за новите, в смисъл това, което гледам и в новото жилищно строителство, дето те питах, виждаме едно гигантско, такъв гигантски строеж и същевременно влизаш в сайт за имоти и вътре няма нищо. И си казвам, добре, ясно е, че повечето, някой беше казал, че над 40% от жилищата, може и повече да са били в София, са празни, с идеята, че хора, които работят от чужбина, банките знаем, лихвите са отвратителни, взимат и такси. Ето има и огромен фактор, който допринася за това жилищата са празни, че държавата по абсолютно никакъв начин не стимулира хората да си пуснат жилищата на пазара. Данъка е изключително нисък за втори, трети, четвърти, колкото имота имаш. И много хора просто си ги използват като скривалище, нека го наречеме, убежище от инфлацията. А какво да ги прати жилища? Ми, един тоест, момент, в който ще ти потреба парите, както... жилището веднага ще го продадеш, нали, господина спомена малко по-рано. Защо не си инвестираме парите в нещо друго? Ми, българите нямаме такава култура. Или злато, българина предпочита да си инвестира парите. То не е, тя не е лишена от логиката и култура, защото ако така говорим за стандарта в България, ние нямаме такива възможности. България на фона на другите европейски държави не е процъфтяща икономика. Ако ти си по-добре с финансите, ти ще инвестираш в злато, което ти е най-сигурната инвестиция, примерно. Обаче, ние комбинираме двете неща. Хем покрив над главата, защото, както ти каза, някой трябва да живеем някъде, хем знаем, че това е инвестиция. Моето разбиране за златото е, че златото е просто начин да си съхраниш парите, а не е инвестиция. Аз това освен това си е често народопсихология. За българина думът е нещо свещено, нещо нали, основно, което първо трябва Бога, да имаш. И слава Богу, това много помага за мен. Примерно други нации разсъждават по друг начин хората. Категорично. Ами, Германия, която спомена, там хората да си купат имот е абсолютно нещо изключително. Зависи кое ти е важно в живота, кое ти е свързано наистина с народопсихология. При нас българите е много важно. Ние купуваме и за сина, и за дъщерята, да има като порасна. Добре, как другата половина от света, примерно, живее в някой купува имоти, давате ги под найем, ти верно живееш това жилище почти цял живот. Но не правиш тази другата стъпка, в която да го купиш. Така? Да изтрещиш 3 тона обзавеждане вътре, което постоянно да подменяш, да оправяш, да приправяш. И хората са преценили, че всъщност идеята да са под найем цял живот, не им е. Да, тогава наемодателя нали оправя по-сериозно. Може би е начинът, по който си отворен точно кое ти е важно, кое ти е приоритет. Има народи, които са склонни да опознаят живота в някаква по-шарена палитра, не искат да са застопорени някъде, склонни са да живеят малко в Холандия, малко във Франция, другаде. За нас това са много емоционални, романтични, някакви свещени неща. Категорично съм съгласен с теб, много ми хареса, нали, как си изразвиш. А може би до някъде това е свързано и чисто прагматично. Просто да живееш под найем някъде излиза много по
ефтино и неангажиращо, отколкото да имаш един дом и да го строиш цял живот, защото в България е така. Освен това, с германската пенсия можеш да живееш по един начин, а с българската не можеш да си плащаш найма. И съответно ти като влезеш в пенсия, след това какво ти си изплатил, в това живееш. Пример с колко по-добро решение да си купиш имот. Има мои клиенти, които преди около 6-7 години закупиха имоти и сега са им потрябвали пари да си пратят едно от децата на университета. Те правят ипотека на имота, сумата от ипотеката, нали, в случай им достигна да си прата детето в доста престижен университет, да му заделят пари за наймите, които ще плаща там. Ако бяха решили, защото същия имот той беше купен точно за детето тук. Да. Детето като реши да ходи в чужбина да учи, имота беше използвана за ипотека, където да взема доста средства. Ако бяха решили да му вземат апартамент под найем някъде, нямаше да има тази възможност. Преди 7 години, 6-7 години, сега не съм сигурен, като го купиха, той в момента е над два пъти повече от стойността, на която го купих тогава. Сега ти кажа, че аз си говорих с едни приятели наскоро и точно това ми разказаха, че са купили малки апартаменти на децата си, които учат в Холандия, защото там е много трудно да намериш под наем, като отиеш да учиш, и те са им излезли много по-малко от това, което притежават в София. Супер. Това беше практика е в София. Не знам дали продължава тази. Продължава. Но, категорично. Хора от морските градове, предимно, купуват и след това продават. Не знам, аз като бях в Барселона, на крайбрежната алея струваше по-малко от овча купел. В смисъл, говоря, че при стаен апартамент. Но в Мадрид не. Мадрид, кой ходи в Барселона, все пак има плаж. Но исках да питам друго нещо за относно за цените и те наречените модерни квартали. В смисъл, че в един момент как точно може да прецени човек къде да купи, защото има квартали като Малинова долина, дето не знаеш това нещо, ще има ли улица някъде. Кръстова вада също, чеприно за дръстения черни връх. Да, аз ще кажа, че е въпрос на нужда. Ако ти се нуждаеш от имота сравнително близо до Южния парк, където да получиш добра цена, Кръстова вада, въпреки че няма много добра инфраструктура, е добър вариант за теб. Защото се надяваме, че някой ден ще има. Ами не, защото най-вероятно така си направил сметката на финансите, че не би могъл да платиш близо до Южния парк, където да има добра инфраструктура. Сега Кръстова вада се разделя на две части. Има Белия квартал, има и Кръстова вада, и в Белия квартал, където е доста по-добрата част на Кръстова вада. Малко расистски звучи това Белия квартал. Така го наричат всички, не съм го измислил аз. Не ме стреляйте, не съм го измислил аз, но там цените са около 200 евро по-високи на квадратен метър, отколкото в частта, дето няма добра инфраструктура. Е, добре, кое вдига цената най-много? Местоположението, средата логистиката? Средата на живот, категорично, качеството на сградата, близостта до комуникации, метростанция. В случая, аз живея в Кръстова вада, не в Белия квартал. И аз като исках апартамент с голям хол, близост до Южния парк, близост до Paradise Mall, не можех да си позволя да взема в Лозенец и взех Кръстова вада. Може да не и честно казвам, улицата, на която живея, няма тротуари. Занимавам се недвижими имоти много време, почти през целия ми съзнателен живот, и аз живея в имот, дето няма тротуари. От София, от квартал Левски. Добре де, ама като си от София, нали знаеш, че срещу Южния парк, добре, няма продължавам, по-логично е да си вземеш срещу Борисовата градина и езерото с лилиите, там Яворов. Има един много малко сериозен скъпичко, фактор. Вярно. Моята жена, тя искаше да сме до Парадайз. Да, с това трябваше да започнеш. И аз трябваше да избирам или да бъда прав, или да бъда щастлив. И да бъда щастлив. Добре, правиш ли си проучване, независимо от това, че ти действаш на територията на София? Познаваш ли хора в бранша от други градове? Как се развиват нещата, защото ни гледат хора и от други градове? Да, Пловдив, Варна, каква е ситуацията? Аз практикувам посредническа дейност само в София, но купувам имоти във Варна и в Пловдив. И там са супер градове също за инвестиции в недвижими имоти, където безработицата е ниска, заплатите са добри и там хората спокойно си купуват имоти. Забелязал съм, между другото, във Варна и в Пловдив, че 90% от клиентите, които купуват наши инвестиционни имоти, и купуват кеш, което ми говори, че там хората са с добра финансова култура, заделят пари. Мафия! Докато... Да кажеш, дадеш пари 24-ти сектор. Не, съвсем откровено казвам, там в София над 60%. Нали знаеш какъв е стандарта в България? За да имаш кеш директно за жилище, трябва да имаш добре развиваш се бизнес от много години, да си продал нивата на двете ти баби. Да си IT. Категоричен съм, че в България човек с добра финансова култура, който знае как да живее с една по-малка част от заплатата си, съвсем спокойно може да спести пари, да изтегли после една част, да речеме потребителски кредит, да не е ипотека, да си дофинансира покупката и да си купи имот. Моята баба
преди да почине, Бог да я прости, като разбрахме колко пари е спестила, цялото семейство бяхме в шок. Така че човек, ако знае как да си прави сметката, е така характер, който обръща внимание на икономията, ще си спести пари. А как стоят нещата с крайградските имоти? Сега си давам сметка, преди 20 години, ако си бях купил тук една къща в някои от близките софийски села, сега ще да струва 20 пъти повече. Да, категорично. Да, категорично. Да, ма не. Това казвам, че не е късно за всички, които ви гледат. Да. Купувайте сега. Със сигурност ще дойде момент, в който ще е много по-трудно, специално в София. Трябва да кажа, че от няколко години тази история с селата около София конкретно, той и около Пловдив същото, да. Имаме блестящи примери, стана изключително... как да кажа, цинична, защото аз съм ходила на толкова огледи в търсене на мястото и ти гледаш едни поразящи постройки, разхождат се някакви корници и трагедия. И примерно се озовавам в Студена, което ми хареса като място. Там обаче се оказа какъв... Да, зависи от коя част. Нали, ако си по-в центъра до църквата, което е готино, чуваш магистралата и стискаш палци, сложат пана за обешумяване, по-навътре е друго, но винаги... Но какъв беше мотива на един от огледите, мотива беше, че тя, жената, иска да го... Абсолютно всичко е готово, страхотно, а готовото беше, че имам плочки в банята, има, че имаш страшна работа и излизаш на двор и чуваш магистралата, но от какво се определя стойността на имота? От цената на гарсонерата, която тя ще купи на сина си в Люлин. За жалост много хора така си определят цената на имота, но те никога не я получават. Тоест искаш да осигуриш детето си. Никога не я получават, определяйки така. Имаш приел някакви имоти от баба ти и дядо ти останали, или пък ти самия си си правил вила някога, която не си обитал постоянно, и сега мотивацията, че трябва да го продадеш. Аз... И понеже знаеш, че гражданите са откачили купа от къщи на село. Е... Аз щях да питам, приено, как седят нещата, защото сме забелязали в някои от европейските столици. Приено в центъра е най-зле да живееш. Смисъл, пълна си мигранти, най-гадните апартаменти са част, там. Да. И приено... София не си го представям така със сигурност. Да, ма като гледаме в центъра, там не е най-прекрасно. И купи си къща на женския пазар. Да, или до баня Бахчета. Ма купи си на докторска градинка, извинявай. Така да е, той понеже за момент. Като кажеш центъра, да не обобщаваме. Аз не си представям, че ще има много бежанци тук, понеже ние сме... Победни. Не по-бедни, не толкова, ние сме малко враждебен народ и не е много добра средата за тях тук. Нищо лошо, но през годините и по радиото сме си говорили, винаги видя се през... цялата световна политика, как се случват нещата. В България сирийци живеят от много години, живеят прекрасно, адаптират се, работят, имат семейства, всичко е чудесно, но винаги си личи, когато човек идва с добри намерения и бяга от лошо, и винаги си личи как, когато преди години идваха мъже между 25-40 години, еднакво облечени, еднакво оборудвани, и ти не знаеш, що сте ги изсипали. Тя Меркел ги обича тогава. Да. Но искам да питам, за, понеже винаги ми е било интересно, тези планинските курорти, морските курорти, в които в един момент, нали, след бума на строителството, в един момент започнаха да се появяват апартаменти по 10 000 евро в затворени комплекси. Аз си викам, какво стана в един момент, защо толкова ефтино? Позакъсаха го, да. Аз нямам много поглед, честно казвам, там в курортните имоти. Не ми е фокуса, не ми е силата. Аз занимавам предимно с жилищни имоти и не бих тръгнал да изказвам много по темата, но това, което наблюдавах последно време, че много мои клиенти оцелиха момента, когато бяха ефтини имотите, и сега ги разпродадаха на руснаци и украинци за доста добри цени. Сега ти питам най-клиширания въпрос. Кога ще се спука балона на цените на жилищата? Не, то това, нали, идеята е, че това е нещо изкуствено, заради което вие ни убеждавате, че си струва парите. Ти естествено искаш ми го шитнеш за повече заради комисионната и ме убеждаваш, че е чудесно. И това е един изкуствен балон, обаче ние се връщаме към началото. Аз ще го кажа пак, както започнах, аз не съм икономист и в никакъв случай не искам да убеждавам никой дали има или няма балон. То е ясно моята позиция каква е, аз съм много спокоен. Честно казано, софийския пазар има над 30 000 сделки на година. Каквито и да са цените, какъвто и да е пазара, за мен работа винаги ще има в този град, тъй като казах и в началото, хората имат нужда от имота. Човек, който има нужда от имот, има нужда от по-голяма имот, има нужда от имот на по-добра локация, има нужда да закупи жилище, защото не му се плащат найеми вече. Той е независимо от цените, независимо от условията на банките, той ще купи апартамент. Така че когато хората, които чакат балона да се спука, тези, които имат кеш пари, до някъде го приемам. Ако искате, чакайте, ако не искате, не дейте, но в дългосрочен план за мен е абсурдно да чакат хората. Ще кажа защо.
хората, които купуват с банка. Те ще чакат, само че като паднат цените, ако се спука този балон, дето всички обичате да говорите абсолютно, за него, те тогава лихвите ще се дигат. И реално погледнато ти накрая като теглиш чертата, ти пак си дал същите пари, само че на евреите в банката, а не на собственика на недвижимо, де че ги яде за дъщеря му, за сина му и така. Това е хубаво да гледаме на къде върви въобще икономиката световната. Хората, които ще закупят с кешови средства, нали, покупката на имот, като цяло дългосрочна инвестиция. Хората не купуват имоти за година, две или три. Дори да паднат цените, колко ще паднат? Нали, наблюдаваме, казваме, световна економика, наблюдаваме в Европа какво се случи. Да, паднаха между 7 и 10%. Окей. Тези 7 и 10% в рамките на няколко години тя инфлацията ще ги обере после. И ти що си чакал? Що си чакал? Що си отлагал покупката? Да плащаш найми, в най-добрия случай да спестиш малко пари, мато ще минат година, 2, 3, 4. Имота ще настигне цената, която ти си дебнал да вземеш много добра цена и ще надвиши. 2008 година се сриват, 2013, 2014 вече са по-високи, отколкото предишния пик. Имаш то чакаш. Понеже, това е моята логика. Нали, ние сме те поканили не за да говорим дали ще имаш хляб и как ти е кариерата, с цялото ми уважение, а за да бъдем полезни. За да но ми зарадваме се, добре върват нещата и за нас също. Нали, защото сме си говорили кога ли па хора ще спрат да слушат радио, но все още слушат. Въпросът в това обаче, наистина, за да сме им полезни на хората, има го и другия фактор. Ето, при уния имаме колеги около нас, които са много-много млади и някои от тях в много млада възраст на 20 и няколко направиха ипотека, купиха си жилище и аз казах супер на един от тях. Ще се благодарни на себе си след време. Каквото и да се случи, ти ще имаш годините напред да го изплащаш. Абсолютно. А годините, за да не живееш под найем и за това, че ставаме винаги по-възрастни с времето, са фактор, докато ако ние сега в момента те първа си вземем жилище, чудейки се кога да паднат цените, това са години, в които това е можело да се изплаща. Благодаря. И да приключиш. Това мога да го обясня с един пример. Благодаря. От живота. Ако на 20 години родиш дете, на 40 си свободен човек, здрав, прав, млад и така нататък. Докато също, ако станеш родител на 35-40 години, Има и друго. Аз имам един приятел, който нещо стана въпрос за имоти. Той каза, аз имам имот, който е някъде до около МО София. Мисля, че е на хубаво място. И той каза, аз ще го продам за който да, под найем дълги години. Вика, реших, знаеш какво, да го дам да го продам това нещо за 140 000 евро, така. Защото сметнах, че следващите 20 години найема плюс инфлацията, плюс всеки година, като дигам найема и така нататък, ще получат абсолютно същите пари. И аз викам, добре, какво ще ги правиш? Те пари, що не ги инвестиш? Той, знаеш какво ще ги взем, ще ги спя за 20 години. Защото вика, аз съм на години, които може да нямам още 10 или 15. Знаеш, човек, и вика, по-хубаво да ги прекарам. Той обича много да ходи под такива фотосафарите в Африка. Смисъл си гледа кефа, нали, и царско забрека. Аз ще въздържа от коментар тук. Не, но това каза, че той го е 60. И той каза, че за него те 20 години всъщност, в които той може да взима нещо, в смисъл няма нужда от пенсия, в смисъл човека добре. А си добре, има друго жилище. Има си гигантска къща даже, но той е решил, че те пари вместо да ги държи някъде и да чака нещо да се случи, защото няма какво да се случи, и да се занимава с... Той го обясни така, син, че трябва, нали, постоянно се занимавам с имота, нали. Да, да, ангажимент, всеки наймата си ангажимент. Да, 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 че не някой друг да ти го управлява имота. Да, точно. И понякога, като изпратиш някой наймател, след това трябва да правиш основен ремонт и цялата. Ти беше, че си представих, аз 140 000 евро, за колко време мога да ги изпия преди да пукна? Смисъл... Аз държа да кажа следното. Хората, дето си правят сметка за колко време ще похарчиш 140 000 евро, никога няма да ни излезе сметката, защото те парите, като си в банката, те се топат мигновено. Защото тъй като си ти в банката, ти решаваш да платиш малко повече за стандарта ти на живот този месец. Малко повече следващия и много повече след 6 месеца и те парите ще изчезнат. А, освен това става и много по-леко с два клика вече. Е, да, и да бъдем, да, той се носи в игралната зала, дето рекламират. Нали. Преди дъжд си говорихме, аз имам скриншот на телефона от деня, в който ми постъпи сумата по сметката за цената на къщата, която купих. И аз реших, че този момент трябва да се увековечи, защото кога друг път ще видим. Друго ми беше интересно. Хората, какви като търсих жилище и ходих да гледам в някакви кооперации и как искам двустаен, той вика, ми той двустаените най-бързо свършиха, топа се оказа, че сега... Най-ликвидните имоти са двустаените. Тази година започнали пък много да търсят тристайни. Вика, хората вече, нали, не виждали смисъл в двустаените. И което гледахме с Тодор, по-добре ли е да си на някаква по-отдалечена локация, но да купиш нещо по-голямо? Отколкото са навръх центъра с 40 квадрата за същите пари. Пак ще кажа въпрос на нуждата, но за да бъдем полезни, нали, на вашата аудитория. Със сигурност младите хора бих ги посъветвал да си купат нещо по-голямо от сега на по-отдалечена локация, защото те като купат по-малко, след няколко години, като им потреба по-голямото, цените вече ще са по-високи.
нали, балона не се е спукал, продължават да растат, поне, нали, по мое мнение. И те тогава трябва да платят още един път нотариални такси, трябва да платят брокерска комисионна и трябва да платят разликата в цената, която ще е доста по-висока. Или ако не им трябва по-голямо, могат пък да го продадат някой ден и да си купят по-ма. Аз сещам така за мечтата. Смисъл, че нали, слагат като... метрото метрото тръгва да се развива някакъв транспорт. Да, и то доста, и то доста. И всъщност ти не знаеш, както ние не знаехме, когато сме си купували при жилищата, в смисъл ние сме били, работата ни е била на едно място. Сега в момента е на корено различно. Аз не мога през 5 години да сменям. Не, София е доста малък град и често казвам, където и да купиш имот, не кой знае какъв фактор, не, колко далече ще ти от работа. София е малък град. А все пак вярвам, че някой ден и в Марково до Пловдив може да асфалтират. Все пак да гледаме тогава в перспектива. Тогава ще си купам, аз живея срещу Марково в Пловдив. Така, аз гледах там как му толкова скъпи къщи и такива улици. Ужасно, няма канализация. Та исках да питам нещо друго. Винаги ме е било. Какво точно правите, когато взимате тая комисионна на посредник? Това ми е любимата тема. Честно не, казано, защото... това са най-оправданите 3%, които да, може да плати един клиент, защото той ще ги плати по един или друг начин. Нали, на 100%. Ще кажа защо. Да речем, ти тръгваш да си купуваш недвижим имот и си казваш, няма да плата 3% комисион на брокер, ще си плата на адвокат да ми прегледа документите, аз ще си звъна обяви, аз ще ги търся. Супер. Започваш да търсиш оферти от частни лица, защото това са единствените оферти, на които няма да платиш 3% комисион. От частните лица обаче е много скъдно предлагането. Там няма кой знае колко имоти, те най-често са доста надценени. Какво се случва? Свършва частните лица, ти почва да звъниш инвеститори на зелено. При инвеститорите на зелено най-апетитните имоти, които са с южното изложение, на средните етажи, с добри квадратури, вътрешни, да, добри локации, те вече ги няма. Mm-hmm. Понеже те като излезат на пазара, ние търговците на имоти си ги предлагаме на портфолиото от купувачи, те свършват. Какво се случва? Ти след месец до 3 месеца работа, и то много работа, защото да звъниш, да търсиш оферти, да преговаряш с хората си, работа, каквото и да си говориме, ти накрая стигаш до брокерите, защото изгодните оферти винаги. Винаги са при нас и винаги ще бъдат при нас поради проста причина, че хората, които имат друга работа, както вас, те нямат ангажимента, нямат време за ангажимента всеки ден по 2-3 часа да говорят по телефона с потенциални търговци, които ще им доведат клиенти. И те си дават имота на брокери. Ти накрая, като се обадиш на брокер, ти пак си платиш 3% комисионна, защото той брокера няма да ти продаде апартамента без да му платиш. И ти тогава ги плащаш 3% комисионна на тоя, дето ще те качи от третия етаж, ще ти отвори вратата. А ако си тръгнал от началото с брокер, тоя брокер, той всичките обаждания ще ги направи вместо тебе. Той ще провери документите, той ще води преговори за цената. Да, има много брокери, които категорично не си заслужават комисионна, защото нашия бизнес е труден и повечето хора са новобранци. Обаче един човек, който си разбира от занаята, той в пъти, в много пъти ще я заслужи тази комисионна, поради проста причина, че ще свърши доста работа, за да я заслужи. Ами има и техническата, броя... чисто по документите, включително, примерно, ако купуваш къща, не купуваш апартамент, сигурен си, че каквото и да купиш, има много документи. Всичко е проверено, нали, скици, нанасяни, абсолютно всичко. Сега, с риск да ме набие някой брокер в София, ще кажа на хората да не се доверяват много брокера да им гледа документите, понеже човек, дето има финансова изгода, сделката ще вземе 3%, винаги има момента да му трябват парите и да те пусне по парзалката. Виждал съм го много пъти от мои колеги. Е, аз затова бих си проверих посъветвал... през ги сама, освен... Ми, не, един адвокатски хонорар е между 200 и 400 лева. Да. Платете си на адвокат, не разчитайте на 100% на брокера. А това е много, много важно, доколкото да знам, защото може да попаднеш на измамника да ти... Не, не, категорично. Има много брокери, които ще им трябват сега парите, ще ви пуснат по парзалката. Нека си свърши цялата работа по сравнителен пазарен анализ, да прозвани всички оферти вместо вас, да ви предложи апетитните имоти. Най-вече аз, да речеме, в момента имам няколко апартамента в затворен комплекс, които ги няма никъде на реклама. Клиента може да достигне до тях само чрез брокерите, на които съм дал да продават, и само чрез мене. И затова бих казал на никой да не тръгва да си търси сам апартамент за покупка, освен ако, нали, не е достатъчно подготвен със задачата. Защото то си доста работа. Каквото и да си говорим, са часове разговори по телефона, проследяване на обяви. Хайде на зелено, ако имаш познанства с инвеститори, тогава го приемам. Спести си 3%, срещни се с инвеститора още на идеен проект, преди да е стартирал. Не, те, тези пари могат от другата да се спестят. Брокерът е важен, адвокатът е важен. В същото време, ако купуваш с ипотека, както повечето хора, един финансов консултант, който може да ти помогне за работата с банката, няма да ти вземе една стотинка, защото той си получава комисионната от банката. Още така, и той ще ти спести часове обикаляне по банки, си договариш. Да, и ако всичките тези хора ти огледат много внимателно нещо толкова мащабно, в крайна сметка
дали ще попаднеш на по-готина цена, дали на каквото не, и да категорично, било. Категорично. При всички положения там някъде ще се наместят тия се, пари. Надявам се за аудиторията добре да съм отговорил. А според мен трябва да има... Наистина 3% брокера, той ще те запознае с финансовия консултант, ще ти препоръча и реномиран адвокат, който случи адвоката, той да. Няма да си изложи репутацията, те подведе да, за документите. И брокера ги има всички тия контакти. Според мен трябва да има и технически консултант, защото това пък е свързано с следващия ми въпрос. Това вече чисто практически. Кое е по-изгодно? Да си купиш едно чисто ново жилище, току-що построено. Ами от любимите въпроси, от... които ни задават клиентите. Нали, предполагам, но това много да хора ги коментират. По-далече. Да, по-далече да го заблудиш. Става дума за това. Аз съм много подготвен, дали... много трудно да бъда заблуден. Ти казват, буквално отваряш вратата, обуваш си чехлите и почваш да живееш. Или да си купиш нещо, което е по-ефтино, нуждае се от ремонт. Нали, какви са плюсовете и минусите? Ако си купиш по-евтиното и си направиш ремонта, мога да направиш така, както ти ако искаш. Ако имаш уменията да го направиш, като една моя приятелка, която прави изолация, лепи плочки, мъжи и прави ВИК, те двамата... Значи някой ден нещо, ако не върви с радиото, да знаеш, добре си дошла според мен в нашия бизнес и си един от най-успешните търговци в София. Но имам предвид... Имаш потенциал със сигурност. Еми аз се научих покрай моята къща страшно много неща. Аз си правя въпроса в тази история, че нали, окей, тя изкуствове, той историк, но са се научили. И ако ти можеш да си отметнеш една голяма част от ремонтите, освен това, ако имаш този дефект, който аз като от радиото задаваш въпросите на точните хора, за да си направиш проучването, винаги може да се захванеш с този ремонт и естествено, че това е бизнес. Категоричен съм, че тогава е много по-изгодната покупка, но не, включването и беше много на място. Просто както всички до сега. Викни един конструктор, който да ти направи справка дали сградата е стабилна, ако става дума за къща извън голям град, дрън-дрън-дрън и оттам нататък останалото. Да мога ли си позволя да разкажа една много кратка история? Да, отворихме си 2019 година по неволя строителна фирма. Защо? Защото гледах едно предаване по Discovery преди време с едни хора, дето купуват в Америка стари къщи и ремонтират ги и ги продават. Викам, ние сме в бизнеса, нека да опитаме. И започнахме да купуваме стари предимно панелки, стари тухли, ЕПК-та, които да реновираме и да препродаваме. Честно казано, много обекти ни излезнаха скъпо. Защо? Защото нямахме ноу-хау как се работи с майстори, не разбирахме много от строителство. Ми те толкова много ни лъгаха, толкова много майстори ни взеха парите и после изчезнаха безследно. Толкова много майстори ни забавиха с сроковете, толкова много майстори натовариха с парите, че платихме си цената прескъпо, нали, да вземем един имот за ремонт. За щастие, сега вече толкова грешки сме допуснали, че го правим перфектно. Имаме си границите. Аз ще кажа за тези, които се захващат с майстори, две неща. Да. Едното е или подписваш договор и тогава плащаш повече с неустойки и всичко, или както прави мъжа на тая моя приятелка, държиш се зле с майсторите и им плащаш много след като са свършили и тогава много майстори се свършат всичко. Много малко майстори първо се съгласяват така. Второ, аз имам осъдени 8 строителни компании, от които договора. Те са солидарни длъжници, че даже и децата им сме заробили с този договор. Дали ще си взема парите, никой добре, не знае. Как действаш, осъдил съм ги, как да действаш, за да може да върви работата и парите след съдането, сега ще кажа, след всичко? Хората, които... Това включване е много добро, между другото. Хората, които искат да си спестят пари, ако имат... Да, ако имат... Категорично. Категорично. Ако имат много добри приятели, познати хора, на които имат 100% доверие в строителния бизнес, категорично нека да изберат имот за ремонт и те да си го направят. Да, ще изгорят доста нерви, обаче ще спестят страшно много пари. Другия вариант е да изберат скъпо строителна фирма, тогава няма да изгорят много нерви, обаче то тогава да речем малък и процент разлика да го купиш готово. Защото го има и този момент, нали, ново строителство. Сега за качеството на новото строителство, това мисля, че си е тема за отделен подкаст. Има и добро и лошо. Да, обаче влизаш, като във всеки продукт, независимо от това, на че пак ти го казват, влизаш и почваш да живееш. Обаче си казваш, сега тук на моя вкус това не ми харесва, искам това да променя, онова да променя. И то така или иначе пак правиш ремонт, независимо, че... Не, това за мен е най-голямата тъпотия, смисъл да вземеш готово жилище. Смисъл готово, което влизаш и отваряш. Смисъл, защото се нагледах на жилища... Но масово това се купува на пазар. Не, може да се купува, но прино никой не може ми оцели вкуса за плочки в банята, нито прино като ми сложиш червена лак кухня, която ти си видял в някакво списание и мисля, че е модерна, това идвам, пала го и директно те изривам. Да, съм винаги в война с интериорите. Или латекс в нежен прасковен цвят. Не, защото всеки е станал интерес.
интериорен дизайнер въз основа на две списания. На две списания и че купува в три магазина, в които му подават китайски буклуци за маркови мебели. Та, исках да питам, ако случайно този балон се спука, въпросния, нали? Аз държа да кажа, че не изключвам тази възможност, нищо, че съм търговец. Не, спукването може да стане, когато държавата се замокне и по по-малките населени места има препитание за хората и те кажат, аре къш на апартамента. Няма в да бъде. Смисъл... Ще кажа следното по въпроси, може да се върнем на темата с майсторите. България гони един европейски начин на живот. Европейският начин на живот е живот под наем, защото хората не могат да си позволят да си купат жилище и той ще дойде и тук. И това мога да кажа за хората, които ви гледат. Ако чакат спукване на балона, нека се огледат в европейските столици, какво се случват и да си купат имот София на време. Сега, аз искам да се върна на това по моите наблюдения, че в един момент, когато започна бума на строителство, ако преди имаше, понеже ние работим в медия, строителни фирми се рекламирали през нас, такива, които продължават да рекламират, такива, които фалираха от големите строителни компании. И това, което ми направи впечатление, че буквално всеки втори направи строителна фирма. В смисъл, може, не може, заради бума. И в един момент спукването на балона, който според мен може да се очаква като нещо, е тези фирми, които са с по един-два обекта, направени са конкретно за конкретния обект, без никакъв бекграунд или приемно имал парцел от баба му. Да, такива не купувайте, категорично. И, смисъл, понеже като обикалях, смисъл на мен основното нещо, което гледаме, сградата, като е вида само на строеж, на груп строеж, и само като вида начин, защото до нас имаше две такива сгради, които като погледнеш начина на изливане на бетон, начин на редене на тухли за човек, който никога не се е занимал с това, виж, че аз в това нещо няма да влеза за кокошница. Да. Не за кокошница. Ти като виж, че плочата е крива, няма да искаш да питаш примерно взимате ли ядки от изливането. Да, че това търси пазара и с огромно съжаление казвам, че българина масовия клиент говорим, защото има изключение, но масовия клиент държи да му е ефтино, некачествено. И това, което се търси от пазара, е това, което се предлага. А пазара търси маломерни жилища на ниска цена. Виж сега, хората не държат да им е ефтино и качество и некачествено. Хората искат, искат качество. Ефтино и качествено. А обаче не могат си го позволят. Така, говорим за финансови възможности. И може би, когато нямаш толкова големи финансови възможности, защото не всички, които ни гледат, са между 25 и 45 години с висше образование и доход над 5000 месечно, в крайна сметка има много по-лимитирани варианти, тогава си заслужава да отделиш повече време, когато търсиш жилище, за да проучиш, да питаш. За да вземеш най-добрия избор. Да. И тук се връщаме на въпроса, защо е важно да избереш един консултант, защото консултанта той е много добре запознат с пазара и няма за нищо фалшиви обяви, ще запознае с реалния пазар и ще може много по-бързо да си дадеш една реална представа за пазара. Добре, кажи за къщите. Първо да питам за консултантите, колко смисъл трябва да е минимума, за да вземете при едно работата на сериозно. Защото при едно аз съм работил с два много консултанта. Два консултанта, които ми показаха чисто и просто два апартамента. При едно аз отварям сайт, виждам, че има в момента в района 250 апартамента. Ама те голяма част са фалшиви, отива в интернет. Не, имаме познати даже. Отидах и в фирма, която дори беше после в тази строителна фирма нямаше, беше без, продаваха си директно те апартаментите. Но ме заведе консултант, който ми отвори два апартамента и аз като казахме, тази стая е 30 квадрата, нали, този апартамент е 30 квадрата, това е абсурдно, след което ми отидах на оглед, който беше ателие и аз казах, ма разлика, правим от ателие до двустаен, нали, едното няма нищо общо с другото. Ама то това с документите може да се оправи. И в момента на трети оглед, който явно разбра, че няма да мине номер от типа на аз виждам първия имот в някаква кочина и казвам, това е любовта на живота ми, защото беше от типа, ма той е. Той е обзаведен, аз казвам, той 45 квадрата. Дадил му обзаведен, може да влезеш веднага. Ма викам, няма да влеза в 45 квадрата. И мебелите са отвратителни, нали? Вкуса няма да говори. Тоест идеята е да се вслушаш това, което иска клиента ти. Има ли разлика от това, че аз прино търся нещо двустайно, нали, за по-малко пари и някой, който търси на докторска градина за половин милион, явно, че на него ще му се обърне внимание. Естествено. Ще отговоря на въпроса на база мой опит. Голяма част от търговците на пазара са новобранци. Ние сме в бизнес, в който 90% от кандидатите те напускат преди първата година, понеже е трудно. Има доза несигурност. Това е една от най-трудните професии. Ти трябва да си банков служител, адвокат, психолог, строител. Нали, трудна е работа. И да нямаш скрупули.
Ми не, честно казано, в дългосрочен план трябва да имаш доста скрупули, ако искаш да си устойчив на пазара. Какво значи да си устойчив на пазара на недвижими имоти? Да търсиш за твоите клиенти апартамент така, както би го търсил за себе си. Ето, значи аз тогава... да не избера нищо. Ама ти имаш, имаш твои претенции. Въпросът е да видиш какъв ти е отделния клиент. Вадиш си бележките. Клиентите много често те имат нереалистични изисквания. Основен проблем на брокера на пазара е, че той в устрема си да не изгуби клиента, той му слуша нереалистичните изисквания, усмихва се и казва, ще направя всичко възможно. Какво прави обаче един добър консултант и по това ще ги различите? В момента обясняваш на Тодор, че има нереалистични... Категорично да. Те иначе щяха да го заведат на имоти, които го устройват. Те говорят на такива, които не го устройват. Ние гледаме едни конкретни цени в едни конкретни параметри. Той обяснява, че... че не иска ателие, а иска двустаен апартамент и въпреки всичко е заведен в ателие. Тоест ти не слушаш... Ти продаваш на клиента, както на всички. Так, на това разчитат голяма част от брокерите. Ти си като една такъв конска паци. Папагал. И на чакаш всички... клиента да се умори от огледа и накрая на да купи. На всички клиенти така работят, едно и също. Масово. Докато примерно в бележките на телефона можеш да си запишеш. Този идва от полски тръмбеж. Ще му намерим гарсониера в Надежда. Да. Обзаведена с ПДЧ кухня. Ще бъде щастлив. Този обаче е на средна възраст. Направил си е сам апартамента. Има претенциите да е това. Това значи да му търся нещо чиста площ, еди колко си. Не моля го запишем. Всички го пишем и сега ще... И най-накрая да пишем отдолу, и ако може без пари. Да. Сега, първо, основно брокерите предпочитат да работят с собствениците на недвижими имоти, защото купувачите много често размислят, не искат да правят много компромиси по трудната сделка и затова и не се ангажират много приоритетно с купувачи. Аз лично работя ексклюзивно с купувачите, с които работя. И какво правя? Викам ги на консултация в офиса, преди да ходим да обикаляме по срещи, понеже вече съм натрупал опита и знам, че на първо място времето на клиента е ценно, нали? Клиента е божество, клиента, ако е доволен от тебе, всичките негови приятели ти стават клиенти. Да. Аз лично бих си извикал клиента на консултация, бих провел предварително между 15 и 20 минути разговор. Нали? Говорихме с теб, че може да проведем, ако купиш имот. В тези 15-20 минути аз ще си вода записки. Ти нямаше време. Да. Между 15 и 20 минути аз ще си задам много конкретно въпросите. И след като разбера, че той най-вероятно ще трябва да направи компромис или с цената, или с локацията, или с квадратурата. Ще го попитам с кой компромис би се почувствал най-комфортно. Шансът е 50 на 50 той да отиде да потърси друг брокер, който ще каже, че може да му предложи това, което иска и той няма да дойде при мен. Това е причината. Повечето новобранци на пазара, които работят с купувачи, те да кажат, аз ще работя с Тошко, трябват ми клиенти, трябва да ходя на огледи, менеджера ме натиска да имам срещи с клиенти, ще му кажа, че направя всичко възможно, отива и го води по летата. Не, за мен е най-нормалният. Но ти си несериозен купувач, така ще кажа. Не, най-вероятно за това не би те работил. Аз с тебе трябва да се чуя втора седмица и нещо се разминава, като звъна нямаш възможност и после вече. Аз съм от клиентите, както казах, които обичат да бъдат ухажвани. Ага, добре. Смисъл, ако, както се казва, тя не идваш от полски тръмбеж, нали, с дисагите да кажа, аз имам апартамент. Не, нали, ако нямам си студент, и идваш от някъде, имаш ли идеята, мен, това, е, че, обаче, той е солиден човек. Той когато кажат, приедно, когато кажеш, искам. Аз ако съм от полски тръмбеж, изобщо няма до тази тъпа София. Това е толкова хубав град. Знаеш, къв парк и басейн имат там. Да. Но казваш, че ако приемно човек иска до определени пари в определен квартал, най-лесно той, понеже нали, не си на 12 или аз не съм на 6, най-лесно е да кажеш, в този квартал тези апартаменти няма да можеш да си намериш. Да. В смисъл на секундата. Ето, общо, това ще ни е разговор в случай, че стигнем до там да го проведем. Не, казвам, че аз много добре знам къде мога да си позволя, къде не мога. Нали? Най-малкото влизам в произволен сайт и аз виждам, примерно, че еди къде си, апартаменти под това няма. Или са гадни, или са малки, или са миниатюр. Това е трудно да добиеш тази представа, понеже ти като влезеш в интернет, там има оферти по 15-20% под пазарната цена. Страшно много. И повечето клиенти въобще не са наясно с реалния пазар, как изглежда и какво могат да си купат. Да, но нали за това е един вид, смисъл твоята роля, ти да кажеш, да, виждал съм тези обяви, приедно звънели сме, фалшиви са, приедно стари обяви. Абсолютно да, това е ролята. И в този момент, в който го водиш,
Той ти казва, ма каква е тая квадратура, 30 квадрата, и твоята роля е да го убедиш, че двуместният диван е като триместни, ще мога да сложи. И аз без не мисля, че работата на търговеца е да убеждава. Категорично не мисля така. Работата на търговеца на имоти тук в София е да съветва, нищо друго. Да, аз в които работя като търговец на имоти, честно казано, аз съм консултант. Аз си давам съветите на клиента, казвам кои са предимствата, кои са недостатъците на имот. Съветвам кой според мен е по-добрия избор, и той вече в един период между 1 и 6 месеца, което е времето за покупка в София, по мои наблюдения, последната година, той решава с кое от изискванията му би направил компромис, кой компромис ще чувства комфортно и ще го вземе. Сега другия въпрос е, че повечето консултанти, които имат така дългогодишен опит, те работят предимно с продавачи. Купувача не е приоритетния клиент. Uh-huh. Купувачите, които предварително биха си оставили депозит или предварително биха казали, ако апартамента на тази цена ще го купи, нали, по един начин или друг покажат своята мотивация, там от време на време по-опитният консултант ще се ангажира да ги работи. А би ли отказал предимно клиент, който да видиш, че това не е това, което той търси, да му кажеш, виж, продължаваме търсенето, нали? Независимо, че би могъл да му го продадеш веднага, това нещо, нали? Да кажеш, супер е, вземи го, но да кажеш, примерно, човек си е написал други изискания, знам вкуса, примерно, втори оглед хода или от разговора, и да кажеш, изчакай, примерно, не е окей това. Честно казано, без да изобщо да си извъртам думите, никога не бих казал на клиента, кога го устройва апартамента и каже, да, моето е зимо, го да му каже, не, стой, не дей, не го си. Най-малкото, аз като си заведа клиента на определен апартамент, аз съм си направил сметката апартамента, какви недостатъци има, и съм си казал на клиента предварително. Да, да, имам предвид, ето, нали, ситуация. Някакъв блок ЕПК, 16 етажа, клиента си харесва апартамента, ти обаче си чул разни неща за поддръжка, за общи тръби, штрангове, свинщини, които вали, могат да станат. Влаги. И така нататък, и казваш... Или пък строителът, приедно отдолу, че като се почва парцела, е било, както ние имахме, между другото, до студиото старото, като копаеха, отдолу имаше тонове подпочвени води. Точно това си викаме. От това се случва доста имотива. Да, и си викаш кой, както една от колежките каза, ми ние плащаме 800 лева, защото постоянно работят помпи до Южния парк. Става въпрос имота, отдолу река и както и да. И аз казвам, това не е окей да живееш в него. Тя каза, ми вече сме го купили. Да. Ще го кажа така, за годините, в които работя, аз имам лукса да си избирам кои имоти да продавам. И честно казано, при мен е много лесно да си избера най-апетитните имоти на пазара. Разпознаваем съм и си работя имоти, на които много е трудно да намери кой знае какви косури клиента, освен цената. Когато продавам старо строителство, тогава всеки клиент, който би си купил старо строителство, трябва да е наясно, че поддръжката е трудна, трябва да е наясно, че си има своите недостатъци. Преди години... Ема, между старо и старо има огромна разлика. Категорично. Естествено. Преди години правих грешките да продавам апартаменти, които покрива не е бил в най-доброто състояние, и после клиента да ме търси месеци след това. И, нали, пак си имал своите предимства апартамента, обаче аз съм продавал на клиента апартамент, който реално погледнато после период на 2-3 години се събират етажната собственост, карат се кой колко пари да даде, да съберат пари за покрива и така нататък, и така нататък. Мой съвет за абсолютно всички новодомци е да се организират, да си платят за страховка просто на покрива, по-евтиния вариант е категорично. Да, защото но е... и в ново строителство, скъпо, препоръчано от не знам какъв предприемач, близък мой човек, цялата кооперация няколко пъти след като беше, години след като беше построено, се събраха и си платиха пари, за да си направят покрива, защото се оказа, че ни стандарти не са изпълнени и че човека, който до момента предприемач се справя страхотно с предишни сгради, явно това е така, дошъл е момента на неговия фалит, нещата са се прецакали и ето това пък ти е новото строителство. Освен това, старо строителство може да е някаква много зле построена къща извън голямо населено място, но пък може да бъде някой от много добре построените стари кооперации в София, които няма мръднат много време. Това има голямо значение в кои години е строено. Така, например, между 30-те и 40-те години са построени невероятни кооперации. След военния период вече се строи малко по-бързо. Има, да. Точно в този период покривите също. Да. Но искам да кажа, че за нова сграда... Там съм продал и после съм съжалявал, че съм го продал. Покрива и на такава кооперация и на нова сграда. Не знам какво трябва да се направи, за да си спокоен, че... Аз го казах за страховка. Събирате се етажната собственост, плащате си за страховката. И когато дойде този момент...
Вие 5, 6, 7 години назад сте си плащали за страховката всяка година като етажна собственост за страхователя. Може ли на човек ориентир да му бъде интернет по отношение и на строител, и по отношение и на обяви? Защото категорично не. Живеем както във века на масовата информация, така и на масовата дезинформация. Категорично не. И в този ред на мисли, не трябва ли пък да има и санкции, въобще някаква регулация за фалшивите обяви? Които са общо взето фишинг. Ами аз съм и си ги има навсякъде. Добре, де са строителите. Как седи въпросът? Защото един познат, който щеше да си купува, смисъл купи си огромен апартамент от един от най-добрите строители, които се води на пазара, където в договора пише непроменяне на цената през целия период и накрая се промени с около 60 000 евро. Аз ще кажа така. И на мен ми индексираха цената на моя инвестиция, която направих. Не се сърдете, че някой ми индексира цената, защото... Материалите. Не, не, не. Много по-добрия вариант е да ти се обадат, ти кажат, елате на среща в офиса, има да обсъдиме нещо по договора и да ти дигнат цената. Много по-добрия вариант е, отколкото никой да не ти се обади и си да гледаш месеци след месеци, че една сграда, в която си инвестирал, не е малка сума пари, нищо не се работи. Да завършим така оптимистично. А има и такива, да, като пирамидите. Не, на мен доста сериозна компания строителна ми индексира цената с не малко пари и честно казано, много по-добрия вариант е, отколкото да... Да спре. Еми да, затова платете си по-високата цена, всички, които ви гледат, платете си по-високата цена при инвеститора, но да знаете, че сградата ще се построи. Аз моите инвестиции ги избирам предимно в строители, които са с доста сериозна история, много завършени обекти. Виж, ако става, има много голяма разлика между човек, който инвестира в имоти и после ги препродава, и човек, който си купува единственото жилище, за което спрямо параметрите на заплатата са му отпуснати конкретни параметри за ипотечен кредит. Mm-hmm. И затова Тодор задава този въпрос, защото когато си човек, който не инвестира в бизнеса, в лично жилище и имаш една заплата и един лимит, следващото вдигане, да, ние разбираме материали, всичко се вдига, то не че не е разбираемо, но е кофти тръпка и не всеки може да се справи. Така е, кофти тръпка. Говори тъпо за фирмата, която не е преценила, че след две години тя ще има някаква индексация, подписват такива договори. Индексацията дойде покри войната в Украина, нещо, което трудно това може да предвиди, който иде. Дигна в пъти. Тя държавата им позволи на строителите. Много по-добрия вариант е хикс брой физически лица да бъдат... Да, не е приятно кофтие, ама строителите да фалират е много, много по-лошия вариант. И за економиката, и изобщо за всички. Да, като гледам какви коли карат, за економиката ще е кофти прес. Да, строителите. Не, сега това с колите не го гледайте, защото... няма да го гледам. Не го гледайте, масовия българин той... Ти вместо да инвестираш в покрива, който тече, ми кажеш да го застраховам, после си купуваш кола като сена на апартамент. Сега, такъв е стандарта в нашата държава. Хората си плащат високи вноски за коли, нелизинки, така нататък. Не, че видях какво си паркирал, защото не те чакам в студиот. Лада ли е? Слада ли е? Идеята е, че прино аз съм дал 100 000 за този апартамент. В един момент, след две години, той ми каза 160. Ми фащам го, отивам в банката и казвам, аз сега обясни на банката, как да ми даде още 60. Сега, нещо много важно. Сега, след този случай, много от инвеститорите, те си предвиждат клауза в договора, в която категорично нямат право на индексация на цените. Избирайте така. За хората, дето имат капацитет на бюджета, за тях бих казал следното. Всеки един работещ човек в нашата държава, ако си повиши малко бюджета, на вноската влиянието е между 100 до 200 лева на месец. Всеки, който прецени, че за жилище би дал 100 до 200 лева на месец повече, защото като ги разделиме на ден, каквото и да си говорим, са ти кафето и цигарите, би могъл да ги спестиш. По-добре да си отдели малко пари в период на 6 месеца, да се разбере с неговия работодател, да си дигне осигуровките, за да може банката да му дигне малко капацитета, с който ще купи имот и да купи от малко по-доказан инвеститор, малко по-качествен имот, щом не е за инвестиция, а е за жилище. А като и разделим на част, направо са нищо. Така, значи, благодаря. Сега, понеже трябва приключваме, усещам нещата. Добре, че съм си купила къща. Категорично. Защото ако не бях и те бях срещнала теб, сега щях да стоя сама в един празен апартамент, който струва майка си и баща си, защото ти си ме убедил, че това са ми кафето и цигарите. Аз не пуша, обаче имам усещането. Щеше да живееш в един празен апартамент, който струва много повече пари от цената, на която си купила. И ще стоя, нали, в този апартамент и ще си казвам, той идиот. Защо ми се стори толкова симпатичен в началото? Как ме убеди? Добре, ще се срещнете ли вие двамата? Най-вероятно да. Най-вероятно, да. Ох, добре. Ами, все пак да, може би наистина така да завършим, че наистина, когато човек прави така голяма крачка,
да не гледа да спестя от всичко, което може да провери качеството, документите и юридическата страна, което са ти адвокати, брокери, финансови консултанти, въпреки че тях банката ти остойностява. И ако е за живота, не за инвестиция, да си купи по-скъпи имот категорично. А по-скоро да отдели наистина и малко повече лично време, за да проучи и да даде шанс на тия хора да го скъсат от разходки погледи. И той внимателно да си избере и човека, който ще го консултира, нали, със сигурност. Е, определено. Това все е пак важно. Е покупка, която ако е за живот, взимаш за 10, 20 и повече години. Добре е да живееш в жилище, в което не си направил много-много компромиси. Значи ти не успя да убедиш женати в което трябваше, сега убеждаш хората. Да сте в другата част. Ако е показателно да човек, как се справя в личната част. Обаче виж колко... Нали, мисля, къде че... живеем, където иска жена ми. Да. Обаче виж колко е усмихнат и щастлив. Така че това пак е въпрос на избор. Да. Ти знаеш, че малко ще се заяждаме. Беше подготвил се. Хората, по принцип, хората не обичат брокери. Аз съм свикнала да се заяждат с мене вече доста години. Не, просто ние сме така. Подготвил съм се още с идването. Нормално, нищо лично. Нали... Не, естествено, иначе ще кажат, вие му правите четки само на това. Просто в случая, да, в случая... Не, аз си го изпросих, така че случая... с това его, дето имам, много често ми се случва... В случая това да не е бъда... платен подкаст, за да ти правим четки, ма и тогава нямаше. Не, истината е, че нося на провокации и най-малко характера ми е такъв, че аз много често го предизвиквам в хората и съм си го приел. Най-нормалното нещо на света е, като дойде някой с това его и самочувствие, дойде да се пери какъвто съм аз, нормално да бъде... Добре, да... Изпросвам си го и продължавам да си го изпросвам, така виж, че в този подкаст, не го приемам лично. В принцип не говорим за теб, да прием, че това са минутите, в които имаш нужда от това его. Приключваме. Виж, сега, ти си посредника между купувача и продавача. Не му казвай за... Той го знае. Не, той го знае, какво да му го казвам. Да. За синьо лято. Благодарим ти много. Наистина да си пожелаем... не знам, да си пожелаем това, което правим в живота, да го обгрижваме, така че да може да сме наясно с нещата, които правим, включително и това дали е по-обре си направиш сам ремонт или не, да сме малко по-грамотни, да отделяме малко повече време за проучване и да имаме добър, по-добър стандарт. Надявам някога, се. Да. Някога. И най-вече се консултираме с правилните хора. Да, един, двама, трима, нали? Ако забележите, нали, че някой иска да е удобен в консултацията, най-вероятно не е вашия консултант. Този, дето ви казва горчивата истина и не ви устройва много-много, това е знак, че е човека, на който е по-добре да се доверите. Всичко добро на теб. Благодарим ти. Ако искате по темата за спретнатата каштурка или пък по други теми да проследите какво се случва, включително и да предложите хора, които да каним на гости в подкаста ни Тройка по никое време, може да се свържете през Тройка на разсъмване, разбира се, но също така и да ни гледате през YouTube канала, през radiovitosha.com, сайта ни, Nova Play, Spotify, VBox 7, EON и от чешмата вкъщи. Това е Тройка. Верно, само там няма.